прати и взема само и дойде и ролезне и някакъв се сада дома и вика, ай дете, от колата с чек, лон се отчел да пе. Мама оставя лево, лон тебе да чека, тя не може да го замали да идем това да свали. Па и он си последи човеко. И аз се поръсъркам от сета, ай дете, знаеш колко песни съм научил. Пееме разни песни, смешни. Пее това, пее онова, па после да ме пее пасрала куча на бел камит, пък си кричало. И аз се смея, и мама се каза свеше повече, и да се рада личко, като се справя. И като разтроила, едно мисля, той ти е. И аз вземи съм и дай едно пъче славина, и аз от това съм дошъл, за да направи, у нас е казала мица, и он ми да направи мица, един качалак, не нашла една, аз не съм и само му. Знам, братите се развели, какво беше, не знам, пулено. И мама е, не се мовие там. Ona će otiđe, mama nema da varka, nema se vrlo, ali boj se stao, se onda ti zanete sa nas. Ali pa, ja pa se strah pogo, ono, daj mama, mama, daj jedan, pa, daj ja da ne te ponedim, oj ma. Moj čeke da je, posle kad ti izvadi, me lebo što je dan, pa što me sveš, što me sveš, što li me ti plat. Sam gledala sam, gleda me u podnici. Podnica, znaš li što je podnica? Na pravilu. Kad upicije, samo će otkavlja u pečeno, kad se prodala. Погача да опечеш, не се пече от тепсия ми, позница ти. Дураш позницата на саджото, така огнището, примерно това е огнището тук. И така това е стената, това е огнището. И от тук така е направена на огнището, малко е задигнат. А от тук, това така има като да е. Тури мама позницата там, но тук от тук ли попива. И почва на тура на сламе и я палиме, палиме, палиме. И она си знае кога се е. Запалила. Като пилна отгоре, така малко, но да не забри. И она взима си една пачана пасал нещо да я. Стара кръзесна са да има машите. Стара, крепи, скала е по там сане. И полека свали, че нали е кално, печено, ако го чукне си, може се строши. И така, леко я помеси, повигне тук, като мине това и ело, тук така положи я. И става то, пак става си е само за тази работа, да има измете подницата, да нема кръмило, да нема петел. А лего си изтворила на крак, си казва, направила такова, и ние имахме от гръбо, нека се разправя лего, нека. И там чури го лего, и едно паниче сипе вода, и малко брашно, и върка, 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 и с кълчища малко, те са чисти. Чука и такова си го има, напротив паничето с вода си намазя лебо, ако е да е блажен. И па, ако е погача, е турено и брашното, така малко да стане кори, после го изчегърт. Погача като е. Ама така като е постоял, ми така само с вода го намокри и видица тако на дупи. И доде и тури краго отгоре. Турила е вършен. Вършенство е засипан с пепел и почваш да палиш. Палили го, палили го и като рече с машите, така он е ази, червене, значи не падал. Закача вършнето и на тук, така като дъжка, с машите се се нагрял, закачи, леко, леко. Там като намаже, за луп, но за да ви се намазва с тъпи. Я като служени толкова съм млада, обаче съм гледала мама, що работи и всичко, така да видим и да го питам, и човек научила всичко може. Баба ти се Мирина замеси. Постоялните му се вика, давай, молечка. И вика, сестра, я си за малко да оръзва царовица. Може ли да опечеш за постоялните? Вика, а я като знам, че съм пицама. Гледам мамо Шарлот и съм сигурна, че много съм си дърпи. Де она на оране, за цяло е бо, я го разстроих, дори го там на крако, на крако се и си повезвам, ще го туриш от това. Това го турих един, а после това доде се пече ятура, оня на крана. И го разпескаш там да го приготвиш. И подницата я позваваш така. И чувстваш, че се е напалила и така пюнеш малко на мен отгоре, но като вземе да се надига. Това значи готова. Взимаш пачарата му се вика, един пацал нека. Е. Тя така е турена, тук да кажем е, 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 е,
заразено от Илия. Ще ти кажа, ще направи ли ти хубаво слиша. И сега стане с мършите. Оттам подница си, леко спъртам укрепи, я свали за суха. Леко да прескокне тук малко това даме пирси. Оп, тури я тук. И като я туриш, и има ти пътава специална сам. Леко го сега сме, метеш подница. Лебо като е на това разплескан те готов. И оп, тужи го там. Лебо да е на неришено обаво, да ни често води малко такова на мокри го. И съм турил и вършникото се прави. Щом стане червен, разчопкаш разбора се така тързе, пак се свършите леко, леко да замериша на огъла на вало и като ми отекох едино, взе се това пече, приготвих оня на кразо, какво трябва, като съм си сама съм още по-подобна. И като съм ги извадил, они са розови, мазани обявил, но аз се задела до рани и право там. Защо ми се седела вътре? Ми нема стай, кой знае колко, една стай. И она вика, се са отпечели лево. Викам, отеко. Умрала си не като, я ще си хубава отека. Чути си двата лего и розови, отпече. Всичко може да работи. Така съм се много време. Всичко намира много, много, много. И аз съм всеки, кой не е, аз съм там. Ако е вода да се грее на пелене, перат, не ги воля, я ще радая. И си пукам и пукам, и си всеки пера. Ако е за вълна да пелене, това така. Две кратуни имаме. Знаеш ли какво е кратун? Да? Две кратуни мама е приготвила, кога е за домата. Две корита туриме, като туриш руното, но нашите овки стея като господи. Вънка е злоно са порубите, едат пият вода, наряждат ли се влагат и това тук е вътре. Кашта е било стара, но големо. Те какво е тук? Тук се легна. Наряждат се, напива се, води от или приживи, избират много. Видите, ще ти кажа. Белната чиста бела. Мама беше много умна. Така стана, се се чуди, си вика, към може да си също като стрина стойка. Като опере вълната, те не е така бела стана. Ама тази трябва ти казвам, очите не спат, не е напикано. Винатърно. Ще кажа, мите какво чуваш. Та не е дума. И сега, он кошо не трябва да бе. Оттам вземе, ваша огричко, вие тази му го изрела, тази на пълни кошо, за начето пинахме две биволици и коне. Тури това. Не, чека го и да не се клечки да тия на тия живот. От тук на скове слама, бела, чиста тойка. И не, бъде. Един ден, ако не е аз на един, други ден, и имаме та, нека е по-мокра, пустема чиста тойка. Е, вълната станичката зна. Не, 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 е му бави овски, те ми няк нищо убави, а много да майнач. Тен тури овски, чакни тури друго, чакни тури оливазито, депков, байкуш, сено, различни цена. Тека си, ако не съм търса и ваше, ви да там. И така. Е му бави едат и конете едат колко си сакат, не чека го ми да остави клечки ми. Кошо си го се тури, тук на време, слона, носи по стури, така. Явни ще бе и така знае как да ни чуват. И не попадал, имаш удара ден и тато се заедно мееше. Тя не пущат овците да се заплодат една по една, днеска една падаран друга. Ами така от 2-3 дена, по два овни чуват. Пущат и всичките на една. Но да не е у един ден, обаче у една ведея са диагностител. И като вземат да ядат, има си една стая, да речем, че каша беше. Тук има дека на бързалтата сена, тук да ядат, тук е корове. Свариме жито и свариме царавите, измешаме все му самотори, ми е брашно, чисто и чисти. И они, като взема ядат и като поръсва толкова зони, бели като снег, той ти е. Бая неделко ми е викал кога, това да ти е райна, взема да взема кога, кога не се сол. Знаеш ли, вика, та се чуваш 80 яглища и като дойдеш и вика търговецо, търговци до да това. Драмка. Един камион и натоварят наши 80. И дедо падал също тези пасат еднакво си, ни заплодат еднакво си. Напълнат камиона и вика, вземеш това пред и ги задега в пас. Там това се дирче, ама така, това вдиве на него има така. Вика, колко пари взимаш, вика, ще ами. Па, майко, пасиране. Ама и да ще
вечера, слава се молема, и да палиш поне, да е да пустираш на стоката. Всичко си иска своето. За да си земеделец, така да имаш миш, привади. И така. И много, много беше мерзиятко.